И здравейте, пичове, добре дошли в едно ново видео. Както разбрахте, днес ще играем на SkyMiner в Minecraft. Чакай да преместим камерата. Да. Мислите, че моето ред ми звъни? Не е вярно. Да започваме. И обаче, там да кажем, имаме гост в канала, казва се Гести YouTube. Абонирайте за неговия канал Гести XBit. Можете да гледате, пишете го просто в търсачката. Той е англичанин в каналът и Денчо Пушката също част в това видео, така че абонирайте за канала, харесате видеото, коментирайте си личили канала. Hello, Гести! What's up, my guy? I actually know a bit of Bulgarian, so yeah, let me just... Аз знам много български и английски. И да, нека да кажем, че не ми е проблем да говоря български език. Да. И да. В българския YouTube канал в BB36 The Gaming System. Абонирайте за каналът, да знаете, че той ми направи логото за цели 6 лева. Хора, но той ми го намали на 3 лева точно логото. Това ми харесва. Приятели сме с него, но няма какво да крием. Нека да започваме играта. Мрбе! Обидена! Я че малко. Ще ме убият! Учам да купам емералди. Аз ще да купам диаманча. Аз ще отивам на уния Тамън. Ела тука! Трябва да ходиш другаде, където има емералд, защото не е там. Точно къде има. Виж колко време стана видеото. Добре, значи съберем малко емералди и спира видеото, така че това ми е целта. А в следващото видео много голям епизод ще направя. Над 20 минути на тази игра. А сега 10 почти минути. Ще играя на геймърския скрин следващия епизод. Искате ли на Евротрък епизод да игра с Logitech G29 като ми? Пишете долу в коментарите, този път ще се опитам да ги включа с вас. Ако искате да играем на Евротрък или за втори епизод на Minecraft, на SkyMiner или в моят сървър или на Денчо Пушката сървъра с Гюсти, оставете лайк и се абонирайте за канала. Цел 18 абоната, почти 20 абоната цел. Айде, готови сме. Видеото казахме. Добре, 3 минути почти, така че сме готови. Само 3 минути ли? Не, ще бъде 10, а пък от следващия епизод ще бъде бая минути видеото. Така планирам. Гести. Значи, абонирайте за канала да ме подкрепите мене. Значи, аз съм най-добрият ютубър в момента. Сега ще ви как става процесът в Minecraft SkyMiner. Линк долу в описанието как се казва сървърът, IP-то на сървъра на всяка игра, която искате да играете. Ако искате да играете SkyMiner, ми пишете долу в коментарите. Аз оставям телефонни номера на лично на имейла, който ще ви изпиша долу в описанието, за да играем SkyMiner и да говорим по Viber или по каквото искате приложение. Абсолютно е напълно безплатно. Линк долу в описанието. Има едни хора, дето се опитват да ме убият, ма не могат. Да. Някой ме знаят като Стефан, някой ме знаят като BB36. Аз просто... Да, няма да крия. Някой да ме убият, пък не могат. Аз съм с Netherite Armor, те са без армор. Да, между другото, наистина, много са майкли. Виж ги, бе! Даниел го знаете като Денчо Пушката, обаче и той се казва Даниел. Виж ги, бе! Опа, изумря. 4-12, добре, нека да почвам. Монетата не може да мира с мене. Баца, аз съм запомнил абсолютно всичко на тази игра. И сега ще покажа какво ще апгрейдна. И чакам да дойдат. Ево. Чао. Шамшалчетата, чао. Чао. Чао на шамшалите. Шапшал. Аре, бе. Шапшал. Чао. Шапшал, вика. Ела ми ли те смажа? Майка не може Шапшал. друг. Има някакъв друг да ти може. Шапшал. Виж го! Идвам.
Вижте къде са гри. Шапшала. Шап. О, шапшал, вика, шапшал. Няма да спра да го убивам, докато той... Благодарение на Samsung слушалки от A50 маняк. То ще го убия поне 15 пъти да получи нервна криза. Как нервна? Да го докараш, викаш до нервна криза. Дразна да получи нервна криза. Значи ми трябва малко... Айде, степно, имам доста диаманти. Добре. Даниеле, няма какво да крием. И имената ни са... Още снимаме в YouTube, между другото. Добре. Имената ни са едни и същи. Няма да крием хората с прякорите, но някой ще назад, като Денчо пуската 936. Но, да. Тя на гести няма да му кажем истинското име, защото не го знаят. Да. Сега... Искам да ми знаят истинското име, аз ще се прикривам. Да. Do you speaking English? Банички! Do you speak English? Неестествено е. I speak English. Бей, вие не сте нормални, честно. Добре. Вале! Аре, пичове, почти свършва видеото. Накрая сме на видео. Абонирайте се за каналът на The Gaming System. Погледнете как летим. И се абонирайте. Линк долу в описанието. Пращам името и IP адреса на гести канала. И абонирайте се за неговия канал, както и за моят канал. Моля те, не ми праща IP адреса. Добре, само името на акаунтите ще пратя. И да се абонират хората за канала. Както за моя, както и за твоя. Както и за твоя, както и за моя. Да знаете, пичове. Да. Ако искате около 20 минутен епизод или над 30 минути епизод. Да играем на Майнкрафт. Я си дай и шапката. Аз ли бе? Да. После. Защото имам два компресивни диамантени блока. Ами добре. Пичове, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк нагоре. Абонирайте се за каналът, ако още искате видеа на Minecraft, SkyMiner и в моят сървър и на Денчо пушката сървъра. И да, благодаря, че ме подкрепате. Началото съм. И баце, аз бях BMW36, бях с Денчо пушката най-добрия FT и с пичове най-добрия гести, който има 500 абоната. Не чак 500, по-скоро 480. Почти да. Thank you for watching the video. Like and subscribe the channel, The Gaming System. И да. Благодаря. Ако искате да играете с мен, оставям линк долу в описанието на този сървър, който може да играете всякаква игра. Дори OneBlock, дори SkyMiner. Сега, който играем на SkyMiner и много игри има в този сървър. Но ние играем на SkyMiner. И да, линк долу в описанието за SkyMiner играта, сървъра, който може да играете там. OneBlock има сумата игри. Но ако искате да играете при нас на SkyMiner, се абонирайте за канала, че харесате видеото и коментирайте и станете член на канала. Довиждане, ще се активира членство на канала, когато станем на 1000 абоната, но още е късно за това, така че абонирайте се цел 15 абоната в канала. И оттам продължаваме 20, 30 и после 40 и така се издигаме до 50, за да може да правим лайв стрим в YouTube. Благодаря, че гледахте и чао от мене гести и от Денчо пушката. Аре, баце! Айде! Дай, и да. Помогна ли с тъмния? Чао!